и влизането на България в еврозоната. Всъщност едно от най-мощните средства за борба с корупцията е да вкараме в България всички европейски контролни механизми. Част от тях в момента липсват. Ако бяхме в еврозоната, КТБ нямаше да фалира по този начин. Има подкрепа от ново начало към това правителство, докато им бъде изгодно да си правят техните схеми, да си използват парите, които заложиха в бюджета за разпределяне по неясни направления. До тогава това правителство ще стои. Когато си изплетат кошницата, както се казва, ще го ритнат и всички ще носим последствията. Вотът вече успява, защото успяхме да разклатим управляващото мнозинство, заяви лидера на МЕЧ Радостин Василев пред журналисти на влизане в парламента преди днешните дебати по втория вод на недоверие към кабинета Желязков на тема корупция. Той бе внесен именно по инициатива на МЕЧ и с подписите на Възраждане и на Величие. Според Василев на дебатите днес на много хора ще им стане ясно, че това правителство продължава една дългогодишна практика на корупция в България и с нищо не е променило ситуацията. Величие ще подкрепи вота на недоверие внесен от МЕЧ на тема корупция. Причината е, че от страната се краде всеки ден, а в еврозоната не бива да влиза една убита държава, заяви лидера на Величие Ивелин Михайлов. Депутатът от ГЕРБ-СДС Николай Нанков бе лаконичен пред журналистите, като каза, че остава правителство на малцинството и няма да се търси друга подкрепа, освен тази на участващите в управляващата коалиция. Повтаряме за кой ли път България има нужда от правителство, което да работи за хората сега, а не в някакви бъдещи моменти, каза на влизане на парламента заместник-председателя на парламентарната група на ДПС Ново начало Искра Михайлова. Колегата и Хамид Хамид припомни думи на Делян Пеевски, че вотове на недоверие няма как да минават. Той каза също, че не е коментирано официалното влизане на ДПС Ново начало в управляващата коалиция. Михайлова не коментира процесите в ДПС, Хамид определи хората около Ахмед Доган като, цитирам, палячовци. След повече от 3 години преговори, страните членки на Световната здравна организация най-накрая постигнаха съгласие по проект на историческо споразумение, целящо да подготви по-добре света за бъдещи пандемии. Съгласието е било постигнато през нощта след усилени преговори, разказа участник в дискусиите. Ръководителя на организацията Тедрос Гебрейесус заяви, че страните от целия свят са написали историята днес. Постигайки компромис, не само са създали споразумение за поколение напред, което ще направи света по-сигурен, но също така са показали, че мултилатерализма продължава да съществува и в един разделен свят. Страните могат да работят заедно, за да намерят терен на разбирателство и споделен отговор на общите заплахи, добави Гебрейесус. Основният проблем в финалната права на преговорите беше член 11 на споразумението, което урежда трансфера на технологии за производство на ваксини към по-слабо развитите страни. Държавите с развита фармацевтична индустрия се противопоставяха на първоначалната идея този трансфер да е задължителен и настояваха той да е доброволен. Постигнато беше съгласие около принцип за трансфер на технологии, договорен по взаимно съгласие. Преговорите се проведоха без Съединените щати, които при новата администрация на Доналд Тръмп решиха да напуснат Световната здравна организация. Времето. Ще е предимно слънчево. Над западната половина от страната ще се развива купеста облачност, по-значителна над планинските райони, но само на изолирани места там ще превали краткотраен дъжд. Ще духа слаб до умерен вятър от югоизток и ще се затопли. Максималните температури ще са между 19 и 24 градуса. По-ниски по морския бряг, между 11 и 13. В София около 21 градуса. От централното студио на Дарик Радио чухте новини. Вие слушате Българското национално Дарик Радио. Дарик. Индия, Виетнам, Лаос, Камбоджа, Мянмар, Тайланд Шри-Ланка. и Малайзия. Това е Азия. Истински рай за екскурзии и почивки. Резервирайте своето пътуване сега в bohemia.bg или в офисите на туристическа агенция Бохемия. Аз съм болката, върховният дразнител. Ха-ха-ха! Идвам! Болката те завладява, а тя знае ли, че си зареден с кетопрофен АБР?
Кетопрофен АБР действа при главоболие, менструални болки, болки в мускули и кости. Вземи властта над болката. Вече си защитен с Кетопрофен АБР. Кетопрофен АБР от антибиотик Разград. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 16 години. Преди употреба прочети листовката. Фузилат Форте. Най-високотехнологичният премиум хербицид с безупречен контрол върху житните плевели и селективност към културите. Единствен с патентованата Изолинк технология. Фузилат Форте е легендата на пазара, която определя стандарти, към които другите се стремят и не достигат. Фузилат Форте е регистриран за контрол върху житните плевели с приложение при повече от 80 култури, включително лозя, овощни и черупкови видове. Продукт на New Farm от Кнесертис. Довери се на Автосервизи Мотоексперт България. Бъди готов за лятото. Купи 4 летни или всесезонни гуми Goodyear 17 цола и вземи кешбек до 90 лева. Свали мобилното ни приложение и се възползвай от отстъпки. Бъди винаги подготвен за своето пътуване. Автосервизи Мотоексперт България. При нас с удоволствие. Искам да се насладя не само на гледката, но и на прозорците в дома ми. Искам да са нови, с елегантен дизайн и модерна визия. Да, но трябва да са алуминиеви, с високо качество и лесни за поддръжка. Да са енергийно ефективни и издръжливи. Няма да ги сменяме през няколко години. Имам решение. Алуминиеви системи ETEM имат партньори в цялата страна. Лесно ще намери контактите им в сайта. Имат и шоуруми в София и Пловдив. Можем да се консултираме на място и да разгледаме решения в реални размери. Лесно е да изберем с системи от ETEM. Дарик. Очаквайте 60 години. История, музика, хитове, емоции, гости. Златният трофей през погледа на Иво Райчев и Драгомир Симеонов. Естрадата не е това, което предполагате. Само в ефира на Дарик Кафе. След 7.